първа демонстрация за профи стартирането. В левия коридор печели Веселин Василиев. 11.666. В десния коридор. Даниел Иванов в левия. Моментално зелената светлина. Победата е за този Тодоров, той продължава напред. Най-вероятно на финала може да е минал Бакун през финалната клетка, доста преди да финишира Анатолий Тодоров и това да е причината за времето от 6 секунди. И Венцислав Йотов се продължава. 8. Положително ще бъде този пункт от старта. Боги Георгиев в тесния състезателен коридор. Ташко Нейков в левия. Победата е за Ташко Нейков в левия състезателен коридор. 12.942 за него. Радослав Стоянов, тесния състезателен коридор печели. 13.291 срещу 13.6. Коридор 13.132, 13.677 за Лозанто. Деяко Вълчин в пясно, в своето клио. Пламен Бачев в бяло. Thank you.
И така, с жестоко прекъсване, Дянкова Жил продължава. Митко Димитров в ляво. Вече е на лице и първият фастард от прокласовете. Директно дисквалификация за Далия го в случая. Тогава победата е за Васили Василев в левия състезател на коридор 11-7-8-2. Доста по-бърз е неговият автомобил 13.558 за Милен Георгиев. Победителят ще се пълни четвъртата на полуфиналистите на днешния клас Pro A. Деян Каволчиев в дясно, Митко Димитров в ляво. Победата е за левия състезателен коридор за Митко Димитров, BMW 30, 12.956 за него, 13.621 за Дянка Вълджиев. Митко Димитров е четвъртият полуфиналист в клас Pro A. Своята курса. Едно много сериозно нарушение сега от страна на Анатолий Тодоров, който стартира без каска,
което означава, че според регламента той отпада. Не знам защо в песния. Класа за Митко Димитров. Първа позиция в клас про аз за него.